Умрях преди 3 дни, от тогава духа ми се носи. Покрай мен разкарват се души голи и боси. И мозъка ми чуди се от Бог как да изпроси да ме допуснат в рая без много въпроси. И така, чакайки светлината, съм се замислил какво се случи, за да срещна Господин Всевишни. Какво точно си отидох, дали бъснал ме е байер. Такъв си бях разсеян, се наричаха ме бавер. Ама его тука съм поседнал и се мръща. Сам ли да стигна рая? Адрески сега да търся, тая светлина ще дойде ли? Какво да правя не зная. Доста несериозни май с организацията в рая. И понеже от Керана чувал съм за Свети Петър, не бил много пичага, бил газиран като етър. И се притеснявам леко, как и мен ще ме посреща. Листа ми с греховете, дали няма да го стресне. А и аз съм леко вкиснат, все пак трети ден го чакам. Ще срещам с Месия и от нерви чак откачам. Ако пита как умрял съм, аз дори не се изсещам. Нещо ярко ослепи ме, май дойде време за среща. Чувам името ми вика, но прекъсва слапенета. Явно още няма 5G, старомодният Свети Петър. И опитвам, ама няма, душата не тръгва никъде. Напъвам, ма не става, а чувам, че нервно викаме. Събудих се в леглото, всичко е било кошмар, но от напъването явно в леглото съм се насрал. По-добре така да бъде, не исках да виждам портите, а за нацапаните гащи знам няма да ме изпортите. Скър